97 мотора, 38 АТВ-та и 56 джипа изминаха първите 50 състезателни километра на оф-роуд Кърджали. Подгизналият терен и падналата градушка максимално затрудниха участниците, но все пак зрителите бяха хиляди. Сред джиповете начело е румъно-българския екипаж Костин Фонтана и Константин Панайотов. А при четириколките води Ивайло Арабаджиев. До финала днес стигнаха и 94 мотора. Очаква се утрешните 70 състезателни километра да са най-тежките от състезанието, което завършва в неделя. В Кърджали завърши офроуд състезанието, откриващо сезона. При мотоциклетистите Теодор Кабакчиев не допусна изненада и спечели над преварата. Фонтана и Панайотов удържаха лидерството при автомобилистите. В двата класа при АТВ машините се откроиха Мерджев и Дончев.